На колко години си? На 25. Кога имаш рожден ден? На 25 октомври. Честит рожден ден! Къде си роден? Роден съм в Пловдив, България. Къде си родена? Родена съм в Бургас. Къде живееш? Какъв е адресът ти? Може ли да ми дадеш телефонният си номер? Кой е телефонният ти номер? Телефонният ми номер е 897-654-231. Какъв е имейл адресът ти? Какво е потребителското ти име? Не ми казвай паролата си. Имаш ли Facebook? Изпрати ми SMS. Note. The Bulgarian word for at is rather funny. In fact, we have two words for at. The first one is Maimunsko A, which translated into English means monkey A. The other one is Klomba. There is no translation in English. At least I don't know one. С кого живееш? Живея сам. Живея сама. Живея с родителите ми. Живея с партньорката ми. Живея с партньора ми. Това е всичко за сега. До следващия път. Довиждане!